Отца и Сина и Святаго Духа. Драги отци, брати и сестри, на 5 юни тази година се навършиха 140 години, откакто този храм е довършен и е осветен. Това е станало в 1885 година и благодарение на волята, голямото усърдие на отец Спиридони, на госпожа Кмет, които от много отдавна се договаряме кога е възможно да направим архиерейска служба. Не можа да стане на 5 юни, но стана днес. Така че аз честитя на вас този юбилей. 140 години са минали, откакто вашите предци в трудно време са построили този храм. Той още една година след освобождението на България е почнало тук движението а не е имало храм, не е имало училище, не е имало и кметство, защото в свободна България е трябвало вече да има и кметства. И въпреки всичко хората са обърнали внимание първо на църквата. Такива са били нашите предци. Затова България е устояла 500 години на това робство. И през 1880 година вече действително започва строителството. Поканени са много добри майстори, които от Самоков да построят храма. Цялото население е взимало участие в строителството на храма, който с каквото е могъл, с труд, с пари, с всичко. И 1885 година храма е бил даже изографисан и осветен. Тогава е бил екзарх Йосиф, но той е бил и ловчански митрополит, а управляващ е бил бившия охридски митрополит Натанаил. Той е управлявал Ловчанска епархия и вероятно той е извършил това освещение на храма. Това не го намерих някъде, но като гледам исторически би трябвало така да бъде. Аз ви честитя това нещо. И когато някога в Ловеч почнахме да строим новия катедрален храм и събрах бизнесмените, и отговора беше: ние още не сме се уредили уличното осветление, а сега храм ли да строим? А вие не сте имали и училище, не сте имали улици, а сте почнали да строите храм. Подрежавайте на вашите предци. Нека пазим тая свята православна вяра, защото ако ние пазим тая вяра и ако ние се стараем да живеем така, както Господ ни е казал в Светото Евангелие, тогава Господ ще ни опази от всякакви злини и бедствия, защото Бог е всемогъщ и само пречката не много пъти да имаме благоденствие, това са нашите грехове, това са нашите маловерие и неверие. Затова честитя ви този юбилей. Искам дълго да говоря. Пожелавам на всички здраве. Пожелавам на отците, които днес дойдоха съборно да извършим света литургия на такъв юбилей. Дай Боже и след 10 години да има също тържество на 150 годишната. Честите на отец Спиридон. Това му е енория. Отец Нетко беше преди това. Той сега е болен. Още веднъж честит празник. Нека Господ по молитвите на светите равноапостолни Кирил и Методий и на техните ученици Климент, Нун, Сава, Горас и Ангелари да дава здраве, да благослови всички, да укрепи нашата вяра и да опази нашата родина от всякакви злини, войни и бедствия. Честит празник и за много години!